Здравейте, пичове и пички. Здравейте и добре дошли в шестият епизод на Minecraft Survival ни. Днес както ви обещах, ще правя неща по къщата. Аз кадър направих, но първо ще покажа още едно нещо, което направих в кадър. Правих си смелтър. Видяхте къщата. Направих си смелтър. И си направих смелтър, който смелтва страшно много неща за отрицателно време. Но също така, смелтър просто помага да вземем някои блокове, за които ще ни трябва за къща, защото и току-що съзнах, че съм направил грешка. Всъщност няма ли да изглежда по-добре така? Дайте ми секунда. Мисля, че така ще е better, или може би даже с... Имаме стаечки, ето ги стаечките, тази стаечка ще бъде enchanting table, това не е с potion-и. Това ни е набързо просто като не така, просто си фърляме бокуците, които няма да ни трябват за момента, които естествено ще подредим горе в нашия chest room. Горе естествено, както казах, ще ни бъде chest room. Нямам, значи взимаме това, правиме това, за да може с това да направим 4 такива. Или така. Не, кварцовици са си... Само кварцовици са си окей. Не, просто... Не, тук всъщност си го правим както си е по принцип с кварц. Кварц брикове, точно така. Да се отлича някакси като цвят по-скоро. И тъй като си нафармих малко кварц, имаме... Тук да тестваме. Сега тестваме като цяло. Скоро ще бъде така. Знаете ли, по-скоро ще бъде така, защото... Мисля, че е файн. Не съм сигурен, дайте ми мнение в коментарите дали ви харесват. Въпреки че вие този епизод ще го видите сряда. Вече това, когато се снима този клип, още не е 15 септември, но 14 в момента. Да, си ви първи учебен ден. Мисля, че това е първият клип, който ще видите след първи учебен ден. Това ме дразни, обаче просто ще го направя тук едно навътре. Така, кефи ме. Окей, в смисъл, много е червена, много ми е червеникава някакво. Както виждате, тук си играем също с... Тук не съм го направил като хората това дори. Чакайте малко сега. Поиграх си малко. Мисля, че е окей. Всъщност ще е бетър, ако примерно е така направим. Дайте да пробваме така, примерно. Как ще изстроя покрив си нямам на представа, смисъл. Ще бъде доста интересно как ще изстроя покрив на тази къща. Да, така е по-добре. И сега това ще го направим по такъв начин, че да ни очертае първия етаж. Малко става червена, много, но няма проблем. Така като гледам и свършвам Nether Wart и ред Nether бриковете, като естествено не е много добре. Това трябва да сме по-икономични. Трябва да направя един пълен кръг на къщата, което означава, че ми трябва доста. В смисъл, с такива стълби, трябва тук да направя стълби е тук и това ще го направя с кварц, защото няма да ми стигне ред Nether брик, това е ясно. Въпреки, че имам ферма. Това е толкова скучно да се прави. Помня, че е още по-скучно да се свърши. Ние сме много слаби. Много сме слаби на тази игра. Дайте ми някаква идея за тази къща. Как да я направя по-елегантна, ако му така кажа. Добре, това е хубаво, че ни остана малко. Това какво е? Кварц брик, смут кварц. Я видим как изглежда. Сега бе по-ветър. Може би ако ги обърнем ще изглежда малко по-хубаво, но не мисля да го правя. Мисля едно цвет. Къде ми цветето? Знаете ли, всъщност горе искам да променя нещо. Горе стаите няма да са по подобие на долния етаж. Жалко, че поне в тази версия, в която аз игра, няма такива модкварцови. Първо стъклата ще щупим, ще е по-лесно. На втория етаж няма нищо общо с първия. После ще ги оправим стаите. Малка стаечка, в която да използвам явно по-широко тук. Да. След като нафармихме малко така хубавите искани от нас, толкова много направихме за приблизително малко. Да, точно така. Сега, какво ще правим горе с вид?
Идеята ми е в едно такова пространство да има малки, по-малки пространства. Кай, честно, че отида един стак. Не, аз не направих един стак. Проблемът ми е ето това. Не, нямаме проблем всъщност, чакайте. Нямате си на представа колко много стъкло отиде по тази къща. Имате си всъщност, имате си. Спаунъра. Защото ако знаете на спаунъра какви работи има. Само толкова. 60-60, какво? Едно за 8. Това стигна. Доста всъщност. Не мога ги сметна, не мога да сметна толкова числа. Такива числа. Продължаваме да изграждаме нашата къща, да направим от нещо по-голямо нищо. Това го искаме и блок по-дълго, защото искам да влизам в тази стая. Врати няма смисъл да слагат на този момент. Това тук ще обаче с прозорец. Няма как. Що не го направим и тук? Така 2 на 2. Няма що обаче мен така по-ме кефи е така с... Но има места просто като няма как и ще оставим така. Примерно тук не мога да го направя така. Няма значение. Сега имаме много стаи. Но да, примерно са... тази стая ще ми трябва. Знаете ли, това ще го направим една стая. Сега ще покажа защо. Мисля това да го направя моята спалня. И не мога да променя леготата на леглото. Мога ли да променя цвета на леглото? Ако моята ще не е великолепно. Мога, yes. Минането на тези блоква просто е нещо велико. Но когато видите колко още много ви остава, си връщате мнението. Така, нещо ме дразни просто. Имам чувство, че не го направих просто като хората. Гадното сега, че нямам така. Това ще го направим. И тук примерно ще си направим. Това ще ни примерно работната маса. Ще имаме крафтинг тейбъл, съндъчета, примерно нещо. Някакви такива. Това ще ни украши украсението. Сега ще видим как с Play Flower Pot. С клей. Клей имаме някъде си. Чух скелет как се... Не беше си. Оп. Не съм сигурен къде мога да намеря клей. Долният етаж, долните две. Нямам си написал защото както се летва диамантен меч с Мейт 5. Ланшотва зомбите, една овца не мога ланшот. Това е. Обаче съм почти сигурен, че ми трябва не този клей, а другия клей. Затова ще си направя на форчен лопата. Чудех се. При няколко дни ще чуех за какво ви трябва форчен лопата. Явно сега го знах. Така, дайте ми една секунда само да си направя клея. И ето го бъдещият скимагин, който в момента обработва видеото. Забравял съм да си направя аутро, така че надявам се клипчето наистина много да ви е харесало. Много по-кратко е, 100 пъти по-кратко от тези, които аз по принцип съм свикнал да качвам, но да, предполагам, че така ще ви е по-окей да гледате клипчета, които са по 7 минути, 10, 15, 20 минути, а не по 2 часа. И да, надявам се клипчето ви е харесало, ако така се абонирате и дадете лайк на това клипче и до скоро. Чао, чао!